Здравейте! Днес съм се качил високо, защото ще ви представям един автомобил, който също може да се качва много на високо. Защо ли? Защото е много високо проходим. Mercedes ML първа генерация V163. ML се произвежда от 1997 година в Алабама, САЩ. И Mercedes го правят, за да удовлетворят търсенето за SUV-та, тъй като по това време не е като днес, къде имат 115 GL-ата, GL-бета, GL-цета, GL-ета и така нататък. Тогава имат само една G-класа. И решават, че трябва да направят нещо по-цивилно и правят това нещо. Прави се от 1997 до 2005, като до 2002 се сглобява в Америка, Алабама, след 2002 се сглобява в град Австрия и по-големите маняци знаят, че там е фабриката на Штайр, в която се сглобява и G-класата. Предницата на ML е така доста различна. Mercedes сякаш нарочно са бягали от квадратните и рабати форми на старите си модели, с които бяха известни, но като цяло на мен ми харесва. Някои хора казват, че е грозен, мен ме кефи. Фейслифта излиза 2001 година, познава се по това, че фаровете вече не са мътни, а вътре се вижда, броните са други, огледалата са други, стоповете са други, но най-важното е, разбира се, промяната в двигателите. Има AMG-та, които са много яки и пакетите им са много яки и много скъпи. Броните са съвсем различни. Имат тук едни готини раздувки, така че ако ви се падне обикновен ML с AMG пакет, ще е много яко и трябва много да внимавате и си опазите. Окачването на ML е само един вид пружина амортисьор. Нямаме въздух, което какво значи? Общо взето вечно окачване. Не създава проблеми. Понякога чупи носачи, но нормално. Тежи 2100 кг. Джипа е на шаси, на рама, за разлика от 164-ката, която е самоносеща, което какво означава? Доста проходим. Джипа наистина е проходим, с едни хубави гуми рошави, може да стане истинска офроуд машина. Има и хора, които занимават с това, дигат ги, лифтват ги и ги правят много яки. Стоково също си гази добре, има около 20-22 см клиренс и излиза от 17 до 19 цола за AMG-то. Като вече може да дигате нагоре, може да качвате на 19, на 20, на 21, на 22, на каквото ви е кеф. Истината е, че на 17 е най-добрият вариант. Хем вози добре, хем гази офроуд стабилно, хем и гумите ви са що годе ефтини. Много е важно наистина да си купувате хубави гуми, защото това нещо засилили се, казвали се го и други ютубъри, няма да споменавам кои, но това е важно. Хубави гуми, за да знаете, че може да отворим предния капак. Как се отваря той? Леко повдигате и ето тук под звездата дърпате палеца и го отваряте. Това е. Сега леко ще ви зачита двигателите, за да видим за какво става въпрос. Почваме с бензина. 4 цилиндъра, 230-150 коня. V6 320-218 коня, 350-37, 235, 245 коня. Имаме и V8 430-272 коня, 500-292 коня и топ версията 55 AMG 347 коня. Имаме и дизели, само два двигателя, 270 CDI 5 цилиндъра 163 коня и 400 CDI V8 250 коня битурбо. 560 нютона от 0 до 100 8,2 секунди. Малко да ви разкажа сега за двигателите. Започвам с бензина. 230-150 коня 4 цилиндровия. Не ви го препоръчвам, тъй като е адски тромав. Иначе е здрав и надежден, но не върви. Джипа се мъчи с него, не става. Истината е, че един от най-търсените двигатели е 320 V6, здрав, надежден и безпроблемен, с минимална поддръжка изкарва 500 000. Там при него проблемът е, че подхарчва масло. 3.7 е много желан и търсен двигател, но е и доста рядък. Слага се след фейса. 2002 е 245 коня, 2003, 2004 и 2005 е 235. Скъпи са, хубав запазен 3.5 струва колкото 500, а па 500 струва колкото AMG. Така че може да се направите сметката. От осмаците най-търсени каран е 500, но 430 също не е лош. Той се слага преди фейс. AMG-то е ясно, AMG-то е перфектно, има страхотен звук и върви добре. Всичките бензинови стават на газ без проблем, надежни са, така че ако си го нацелите хубав и поддържан, ще се возите без абсолютно никакъв. От друга страна, дизела. 2.7 го знаем всички от спринтерите, от T-класите, от C-класите, от всекъде.
Здрав, безпроблемен двигател. В ML е малко дефорсиран и е 163 коня вместо стандартните 170. При него какво трябва да знаем? Че изтървем ли го да прегрее, най-вероятно ще сцепи главата. Това им е слабо място. 400 CDI-то е много спорна тема. Ето го. Днешният ни е с такъв. Там едните викат много е здрав и безпроблемен, другите викат бегай от тук, няма такъв керен. Какво трябва да знаем при него? Че там много важно нещо е поддръжката. Този двигател е скъп за поддръжка и изтървете ли го, почвате да наливате пари, да наливате и все да не става. От друга страна, поддържа ли се като хората, няма абсолютно никакви проблеми, върви уникално, има страхотен звук и харчи литър 2 над 2,7. При 400 CDI-то е много важно да гледате дюзите му да са в добро състояние, тъй като са им проблемни, честно казано. 8 дюзи няма ви е много ефтино. И другото, което е, че при 400 за разлика от 2,7 може да се смени верига. При 2,7 веригата е вечна, докато при 400 може и да притрака, което също не е ефтино. Но когато си купувате осмак, трябва да сте подготвени за тия разходи. От дизелите аз категорично ви препоръчвам 2,7, особено ако си го купувате от България. Но ако сте мераклия за 400, лошо няма. Друго по-скъпо нещо при 400 CDI-то е алтернатора, който е с водно охлаждане, за разлика от останалите ML, където алтернатора е обикновен. Рециклира се, но просто е малко по-скъпо и това е хубаво да го знаете. Много често при тия джипове, а и не само при тях, при всички мерцеси от това време е, както виждате, фаровете да пожълтяват, да помътняват и спират да светят. Имат нужда от едно хубаво рециклиране, вътре се отвори, да се полира рефлектора, за да светне като хората. Иначе не е окей и не свети. Друг проблем, който правят тия фарове, понякога е с баласта, който се намира отдолу под фара и като стане проблем с него, почва фара да светва, да изгасва, да не свети, да мига и така нататък. Вади се фара, сменя се баласта и се една недомислица малко, за да смените която и да е кружка по този фар, ако имате малко по-голяма ръка, трябва да го свалите. Тук няма абсолютно никакво място да се бръкне, особено за мигача. Малко е тъпо това, но това е положението. Отзад ML изглежда така. Дизайна му е, както винаги, спорна тема. На мен ми харесва, някои хора не им харесва. Има версия Final Edition, която излиза 2005 година и бележи края на производството му. Тя се различава по доста неща. Има разлики в джантите, има разлики вътре. Отзад се познава по това, че мигача и светлината за заден ход не са бели, а са матирани. И сивеят малко. Ще отворим багажника. Дигаме. Тия работи тук е хубаво да ви държат, защото не държат ли, това нещо тежи една камара килограми. 630 литра багажник. Не е от най-големите, но и никак не е лош, предвид не много големите размери на джипа. Има версии с 7 седалки. Те са най-вече за Америка, има ги, разбира се, и за Европа, ако се поръчат, но не знам кой ще сяда тук. Аз лично не бих. Познават се по това, че ето тези прозорци се отварят при 7 местните. Сега тук, какво има? Тук имаме аварийния триъгълник, а от тази страна седи аптечката и жилетката. Затваряме. Добре, няма значение. Тези светлини, сега ще ви кажа как се сменят. Ето тук има два болта, които се отвиват с права отверка. Като ги отвиете, лекичко го чуквате и го дърпате навънка. Тук няма капак, не търсете. Има един много коварен проблем с тия мели, че понякога им запецват ключалките на резервоарите. Тоест може да остане отключена, но може да остане и заключена. Тогава ето тук този капак се сваля, навива се една резба и вдигате ръчно ключалката, за да си отворите резервоара. Добре е да го знаете това. Седалките задните падат 60 на 40, багажника може да стане от 630 до 2000 литра, което никак не е лошо и е доста прилично. Знаете, че доста често ML-ите имат проблеми с електрониката. Това се дължи на един AAM модул, All Activity модул,
Той се намира под бушоните отдолу и като даде фира, почва да не се заключва, да не се отключва, дългите да не светят или да светят постоянно. Въобще всеки проблеми с електрониката. Таблото вътре като коледна елха. Трябва много да внимавате и да пробвате буквално всяко едно копче с тази кола да работи, за да сте сигурни, че модул е в добро състояние. Не е скъп, намира се често втора употреба, но е неприятно да не си го купите и да имате проблеми с него. Имате ли проблем с електрониката? 90% идва от проблемен възел на ML е датчика за напречно ускорение. Той се намира вътре под подлакътника. Разглобява се толкова е голям, колкото кутия цигари. И проблема при него е, че карате, изведнъж ви светва ABS-а и джипа сам си набива спирачки и почвате да се чуете какво става. Много неприятно, може да ви се случи в движение, така че трябва да пробвате. Тест драйв да направите, да сте сигурни, че това не е проблем. Често се случва при ML-ите и е опасно да ви се случи на път. Истината е, че колкото и да е различен от останалите Мерцедеси, ML-а все пак си е Мерцедес от началото на 2000-те, съответно виждате, че раждата не го подминава и него. Позагниват си дори и след фейса. Трябва да внимавате да го оглеждате, защото тръгнали, знаете, че няма спиране. Ето тук са най-честите огнища покрай дръжката на багажника, калниците, ръбовете на вратите. Внимателно ще го оглеждате. За щастие ходовата част не е чак толкова засегната, но не е готино да си окупите и да ви цъфне като майска роза. Затова особено от Германия и Австрия на 4 очи като го гледате. Резервуара на ML се намира отляво, което е нестандартно за Мерцедес, но е стандартно за американска кола. Вече уточнихме, че това е американска кола. И също така, за разлика от повечето Мерцедеси, чието резервуар се отварят като го бутнете от тук, този се отваря с пръст отсам, като дори има издутина. Ето така. Пък ако има тия цифри отзад на капака, доста често ще ви се налага да правите това упражнение, така че е добре да му свикнете. Вече се намирам вътре в ML-а и честно да ви кажа, нищо не му е по Мерцедесово тук. Сега ще обясна. Първо имаме един голям волан като на ЗИЛ, който дори след фейса не е мултиволан и само единствено тук се слага този волан, не се слага никъде другаде, но съм го виждал да се слага на G-клас. Aftermarket. Сега, тук имаме нещо интересно, какво сме свикнали всички Мерцедеси. По принцип имат един лос отляво, отдясно празно. Тук обаче са чистачките, малко американски модел. Другото, което ви подсказва, че тази кола е правена в Америка, е мястото, където са аварийните. Те не са тук, където би трябвало да ги търсите, те са тук. Зад волана. Интересно решение, не мога ви кажа защо. Третото е, че ML-а няма ключове за фарове като типичните Мерцедеси. Вместо това фаровете се пускат с тази врътка на лоста на мигачите. Но пък от друга страна е готино, защото тук има къп-холдери. Нещо, което в доста Мерцедеси няма. Слизаме надолу. Много важен бутон. Low range. Бавни. Да, ML-а има бавни. Което какво означава? Че е доста джип. Как се включват бавните? Слагате на неутрална, натискате бутона и на таблото ви светва една лампа. Сега има нещо много важно, което ще ви кажа. Ако опитате да ги включите, лампата само мига, това означава, че най-вероятно моторчето на раздатката е изгоряло. Доста често се случва. Моторчето вече не е много скъпо, но внимайте да не ви излъжат. Тук някои излизат с обикновено радио, някои излизат с една малка навигация, която е, не знам как и да я коментирам. Най-много излизат с тази навигация, която вече, разбира се, не е използваема. Отдолу е климатика. Някои са преди фейса с едни като перални вратки. След фейса е малко по-елегантен и тук са му екстрите. Този има подгрев, електрическите задни прозорци, които ви казах заради 7-те места. И тук задната чистачка и ESP-то. Слизаме надолу, тук са стъклоповдигачите, лоста за скоростите, отключване-заключване, контрол на огледалата и парктроника, ако го има. Тук има доста голям сторидж. Има и шторичка, която тази шторичка, като я отворите и затворите 10 пъти, от тук се пречупва и приключва. Така че много не я отваряйте. Аз я държа отворена. Нещо друго интересно това е на ML-а ключа. Малко прилича на ключ за Volkswagen. Няма рипка. ML-а няма рипка. До 2005 са с тези ключове.
Внимайте да не ги загубите и внимайте да са два, защото трудно се правят, трудно се намират и се обучават доста трудно, не всеки може да го направи. Гледайте да имате поне два ключа. Ето че вече сме в емела и сега ще видим как аджеба се кара и как върви. Дигаме този прозорец да ни притеснят отвънка, подгряваме и палиме осмака. 8-цилиндровия дизел пали много леко, почти не се тресе, за разлика от 2.7. Слагаме на драйв, пускаме ръчната, фаровете включваме и потегляме. Кара се изключително леко, това го казвам за не знам кой хиляден път в мое видео, но е факт. Волана е много лек. По-лек е от най-класата W211, на която вече имаме клип. Така че мога да сравня. Волана е изключително лек. Дори не знам защо е толкова голям, при положение, че е толкова лек. Върти се с егати лекотата. Емела създава отвътре чувство за габарити, което отвън не изглежда така. Имате чувство, че наистина карате голям автомобил. Да, той е голям, но не е чак толкова голям, колкото изглежда. Километража и оборотомера изглеждат, честно казано, малко старомодни, но пък са много лесно разчетими и всичко е пред вас. Температура, гориво, километраж, оборотомер. И вътре в малките прозорчета вече на коя предавка сте, часовник, километраж, температура и така нататък. Сега малко за скоростните кутии ще ви разкажа. 3 вида скоростни кутии. Само и единствено при 230-150 коня имаме 5-степенна ръчна. Само там. При 270 CDI имаме 6-степенна ръчна и при абсолютно всички имаме 5 Getronic. Разбира се, ръчната кутия въобще не е за коментиране. Аз лично съм ви казал, че е здрава и безпроблемна, но за мен джипа е редно да е автомат. 5 Getronic е изключително мазна кутия, приятна, здрава, безпроблемна, нямате никакви проблеми с нея. При 400 CDI заради големия въртящ момент трябва да я пробвате да не приблъсква и да не дърпа, защото ако е напъван по светофарите и ако му е дадено гъс и ако е каран душманската, може и да фърли кутия. Като цяло е рядкост, но не е изключено. Трябва задължително да я пробвате. Ръчната кутия, знаете, че не е особено прецизна, но не е лоша. Доста хора, които дърпат ремаркета и избират нея, не знам защо. За дърпане 5 Getronic е перфектен, здравен, не създава проблеми, ако му сменяте маслото. Сменяте масло на 35-40 45 000, в зависимост от това колко влачите и колко теглите, и няма да имате проблеми. Ако го карате като everyday, масло може да сменяте и на 50 000, няма никакво значение, кутията е здрава. Трябва много да внимавате за ръждата, както вече ви казах, защото ги подхваща и не ги оставя на мира. Просто трябва да го гледате, защото може да е замаскиран, може да е китосан направен и след една година решето. Но знаете, че това е проблем на абсолютно всички мерцедеси. Само малко да ви разкажа за цените. Емелите започват от 4000 лева за някакви от най-старите. Има едни от най-първите, които са даже двуцветни, броните им са сиви, а пък те са в там червени, сиви, бели и всекакви, а броите им са сиви. Те са от най-първите, има и такива. Като цяло почват от 4 бона и стигат до, в германските сайтове стигат и до 40 бона. Сега за хубав 2.7 може да си приготвите около 10 000 лева, да кажем. За читав 2.7 10, 11, 12 000 лева е прилична цена. За бензинов 500, съответно AMG, тъй като те държат почти сходни цени, може да стигнат и до 20-25, вече няма таван. Но
в рамките на 15 000 лева може да си купите и да си обслужите читав ML. Абсолютно постижимо е. От друга страна, ако ви се кара AMG или 500, трябва да знаете, че там разходите са големи за покупка. От друга страна, поддръжката не е сложна. При дизела поддръжката е по-скъпа, отколкото при бензина, но пък дизела много се кара в България. И така, нямам какво повече да добавя. Мисля, че казах всичко. Ако има нещо допълнително, давайте го долу в коментарите. И така, това беше от мене. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. И ще се видим в следващия клип на не знам каква кола ще бъде, но ще решим. До скоро!